Замислил ли си се, защо точно купуваш подаръци? Аз съм Стела Василева, психолог и психотерапевт. Можеш да ме намериш на посочения телефон или в Супердоп. Какво празнуваш на Коледа? Толкова много организация. Къде ще празнуваме? Списък с хора, на които трябва да купя подаръци. Дали ще съм при този или при онзи. Този пък да не се разсърди. Трябва да украсим. Дали ще вземем нова елха тази година, а нови играчки. Всички ли ще са доволни? Толкова много хаос и организация. А какво всъщност искаме? Трябва. Шуми се, говори се, свети от всякъде. Но ти какво искаш? Какво празнуваш? И това, заради което подаряваш подаръка на човека, който обичаш, стига ли до него точно с този подарък? Ела да поговорим за тези неща, да помислим и може би малко да сменим перспективата на 16 декември на уебинара, който организирам.